Основен ремонт, скоростна кутия Т150. Какво правим? Скоростна кутия, основен ремонт. Прецизна дефектовка, пукната скоростна кутия. Заминали са хидромуфи, зъмни колета, валови, лагери. Последна проверка. Всичко е наред. Затваряме кутията. Кутията стана нова. За 5 дена клиента ще получи ремонтирана кутия с гаранция за повече от 10 години. Скоро ще се приключат идеално. Това правим от 40 години. Няма кутия, която да не се справи. За професионален ремонт на вашите машини изберете ТОС АД.